с фанатизма. Пробихме фанатизма, да знаете. В неделя очаквайте. Няма да го предигаси. И го призовава да го казвам, че те ще отидат в ада. Имам фикс идея да ми гост също по някакъв начин е свързан с темата с дългодъец. Житейска, божествена, каквато ще е. Той е кандидат за милионер. Ще го питам дали има смисъл да доказва, че е наследник или поне един наследник на 1 милион и 300 хиляди американски долара. При положение, че още 40 души. Националната спокойно. Може да спели 2 години. Да, по повод съм, но кажа ли съм на реката е Сент-Луис. Не знаете ли какво ме потърпи? Че тези две дами, които почиват по над 90 в старчески дом, изведнъж се оказват милионерки, те да се знаят. И самата мисъл, че старчески дом, изведнъж се валява цялата една наследница, някакси ме накърни. Не бих казал, че е тъжно. Тъжно е за тях, че не са имали никакви години, да, може би